дойдоха точно на време и ни заведаха до болницата. Там ми направиха изследвания и се установи, че имам и пердета на двете очи, плюс дегенерация на макулата и че трябва, особено на едното око, да направя много спешно операция. Операцията мина много добре. Аз трябваше да гледам само в една светлина. Какво да правя? Ще гледам в светлината, каквото ми е казал човек. Да. Нито ме е болял. Верно. Пробва. Усеща се, че ти правят нещо на окото, но в никакъв случай не ти... Ще намеря начин да отидем до Турция, защото там знам, че извършват много добре медицинските услуги. И уредиха аз да отида на прегледа. Със самолет пътувахме. Искам да ви кажа, че фирмата, която уреждаше да отида в болницата, е уредила трансфер от летището до квартира. Имайте предвид, че предишния ден ми правиха изследвания от кабинет на кабинет, а фирмата, които ми превеждаха, бяха плътно до мен. Имах и контролен преглед на следващия ден. Те ме посрещаха с едно, че аз съм им родна майка. Така ме посрещаха и изпращаха. Даже ме и целуваха. Че аз съм много доволна от обслужването на тази фирма. И бих казала на всеки, който има нужда за каквото и ще да е лечение, да се обърне към тази фирма, защото са много изпълнителни и точни хора.